Вие сте с шутините на седмицата. Тимоти Шаламе в интервю с Матю Маконахи ни в клин, ни в ръкав изтърсва как иска да поддържа киното живо като изкуство, но в никакъв случай не би искал да участва в опера, балет или театър, изкуства, за които никого не го грее и трябва да бъдат поддържани живи. Но ако не вървяло като Опенхаймер или Барби от само себе си, няма смисъл. При все, че майка му, баба му и сестра му са балерини, две от които са играли на Бродуей, ето, с един куршум, 3 заека. Иначе в интервю споделя, че земята без изкуството е просто скала. Но само изкуството, което е доходоносно и което те прави известен. За Марти Шиприн не знам, но знам, че след 500 години хората пак ще играят и ще гледат Лебедово езеро, както и Шекспировите пиеси. Също така всичките тия касови филми, Черният лебед, Били Елият, Флоренс Фостер Дженкинс, кой го е грижа за тях? Списъкът е дълъг и вие сами си правете изводите, особено тези, които смятате, че това е неговия голям план да привлече още внимание към тези изкуства, просто защото искате да правите още фен-едити на него, понеже е готин. За шутините, аз съм Правда Правданова. Аз съм Бабрил Бабрилов. Нашата мисия е шутовска емисия.